Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. В днешното видео ще ви покажа колко пари успях да изкарам за първите 6 месеца, след като монетизирах този канал. Като цяло правя видеа, когато пътувам, посещавам нови места, нови плажове из Гърция и също така ви показвам и най-добрите спа хотели в България. Имам цяла поредица за тях. Но като цяло това е хоби. Не очаквайте някакви големи суми, но мисля, че все пак ще е интересно да разберете за какво става въпрос, за какви пари могат да се изкарат. Моят канал има около 5000 сабскрайбъра в момента, ако не се лъжа, и качвам по няколко видеа в месеца. Не е нон-стоп качване на видеа и ще ви покажа колко пари съм изкарала от дългите видеа и колко парички съм изкарала от шортс видеата за последните 6 месеца. И ако това видео ви хареса, може да ви покажа и когато стане една година, откакто съм го монетизирала. Това ще е на 20 декември. Така че да, нека да ви покажа сега повече детайли за какво става въпрос. В момента сме в YouTube Studio и може да видите, че за тези 6 месеца имам 500 000 гледания. Даже то така доста съм го заковала, 500 493. Които се равняват на около 6500 часа. Това часовете в началото са важни, понеже ви трябва 4000 часа, за да монетизирате канала. После въобще не са толкова важни. И съм имала около 1200 нови сабскрайбъра, отгоре на 4000, които не те 1000 май трябваха за монетизиране на канал. Бързо забравя човек тези неща. Много са гледани YouTube Shorts, по 25 000 гледания на някои от тях. Нека да отидем към контент. Ето, от тези 500 000 гледания, около 389 000 са от Shorts, а от дългите видеа са 111 000, което също не е малко. Средно се гледат по 2 минути и 26 секунди от видеото. А за да имам над 100 000 гледания, тези видеа са показани на почти 1 милион, което си, ето тук спише, 7% click-through rate. И тук може да видите кои са били топ видеята за този период от 21 декември до 30 юни. Това е едно от видеята за Боровец, понеже обичам да карам ски. То беше гледано, мисля, че най-много от англичани. След това концерта на Молец, после Банско, пак доста успешно видео, а това е от двореца в Неапол, където го показвам целия отвътре, доста добре се получи и наистина много ми хареса, когато бях там на място. И другото най-гледано видео за този период е от Рива Рок Спа. Рива Рок Спа се намира до Сепарева баня, път е за пъничета и наистина е идеалната идея за еднодневна почивка от София. За този период съм изкарала 27 евро от YouTube Shorts. Те плащат около 5 цента максимум на 1000 гледания. Ето тук може да се види общо 27 евро по 1-2 евро от всеки YouTube Shorts. А от самите видеа съм изкарала общо 311 евро за тези 111 000 гледания, което прави по 2 евро и 79 цента за всеки 1000 гледания. И пак може да се види, че от видеото от Боровец съм изкарала най-много пари, 45 евро, след това от тура на двореца в Неапол, 25 евро. Банско, от Рим 16 и се насъбират. Като по дни за тези 6 месеца, някой ден съм изкарвала по 3 евро, по 4 евро, съвсем рядко по 8 или по 10 евро на ден и дните, в които съм качила видеа, които най-много са се гледали, е било по 15 евро или пак по 10 евро, не повече, на ден. И за 6 месеца
Това е сумата, даже тук показа малко повече. А като цяло за последните 365 дена, откакто имам канала и от около 9 месеца монетизирам, съм изкарала 468 евро за около 1 и 100 хиляди гледания. Предстои да видим, когато стане една пълна година, каква ще е тази сума. Но това е просто хоби, очевидно не го правя заради парите, защото това е просто колкото да си получил нещо, но определено не е много. Това е всичко от мен за това видео. А ако ви липсва лятото, понеже времето навън е ужасно, може да отидете на моя канал и да изгледате някои от видеята ми, където ви показвам най-хубавите плажове в Гърция. Чао!